Здравейте хора, аз съм Commodore 92 и това е Minecraft портал, мъка портал, не знам как е. Аз тук съм VIP, съм тук ето VIP, Commodore 92, тук са админа и онера АВС, чакайте да спомним. Добре. Ето е стриниш тук с ника. Да кажа таки. Тук не знам какво струва, сигурно ферма за лед ли или нещо. Не знам кое е. Опа. Сега ще го разведа малко. Home spawner. Тук. Ето го спаунера. Напаят се. Тук имам дърво. Iron Gold. Сървър е PvP. Ето съм купал. Тук съм купал за кабелстон, защото ми трябва за селото. След малко ще го разведа там. Спаунера скоро сигурно ще го направя на XP, но не се знае. Ако намеря на скелети на зомбите ще е по-хубаво. Сега че имаме на Home село. Аз трябваше спам да го разведа след малко. Значи това е Home селото. Сега го правя в момента. Тъпчка. Малко съм болен и затова не снимах. Това са огражденията, още не съм ги направил. След клипа ще ги направя. Само че ми едно чудно дед вилджер нямам. Сега ще им на спаун. Ето ги спаунам. Не е затворен, но открито е. След е тая линия. И PvP. Майко и мишките е тъпо просто. Сега има War. Тук има резиденция. War Event. Ето War Event. С диспенсари. Влизайте в сървъра. Сървъра е на 1.6.4. Не забравя и IP-то ще го има долу в описанието. Имам War Food. Тук е... Опа. Ето War Food. Тук му дигате XP и да взимате храна. Ето го и такова. Ето го и евента. Има War гора. Идвате с 4 дървета. Повечето обикновени дървета ги няма, защото аз съм ги цякал. Друго. Кое има? Warp Help майна. Да. Какъв Warp Help? Как се направите резиденция? Тук ще си прочетете. На спауна чай съм тук. Има правила в сервера. Ето вие като дойдете, правилата те са 10. Като дойдете ви ще прочетете. И имам друго. Home spawner. Чакайте, на спавна имаме една къща, където аз съм настоял. Ще покажа само, че на къде беше. Трябва да има една голяма... Да. Малко има лого чонковци, които зрано дразни. Сега ще ви покажа къде... Ето е. Така съм настоял. Така... Commodore 92, дърваря. Защото аз обичам много да цепя дърва. Къща на дърваря, Commodore 92, ето вътре какви. Погоре. Нищо често иде. Друго е, тук има едно барче. Да, пак админ не го е стрелял, но той не е нищо особено. Опа, това не било.
че влизаха целите. Ой, това е тук някакво, не знам, някакъв барч. Ако е барч на плажа. Друго. Home farming. Малко ще покупая. Не ще покупая, малко кабелство ще покупая. Защото ми трябва. Влизате в сървъра. Нов е. И няма много члени още. Това не е влизнал никой. Хубав е. Има резиденция, PvP. Колко съм, ако не съм казал. Всеки че паси края. Хубав е. Пред мен има кефи. Малко пай. Спирам клипа. Те не бискич. В BG Play пак снимам, не знам кога. Там не съм се развил много, аз отдавна не съм играл Майнкрафт. Трябва да го справя известно време. Опа. Защото ми се сдишна този лаптоп. Бях сам навънка. Това е пак не завръщам да снимам. И искам да пожелая весели празници на Коледа и Нова година. Да удувате, да пиете, да сте с близките най-важно. И това е много. Друго, което аз ще се търката. Това диамантите не искам да използвам. Иначе мисля това е за епизода. Чакайте. Ден до тях. Тук се върят всички. Чакайте с мана броята. И... аре! Това. И това е за епизода. Чао от мене, Андор 92. И това е.